Абе! Да, ай. Абе! Абе! Здрасти! Айде, ще има здраве да ядиш! Пинете всички. Айде! Нямам какво. Щастлив да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел да се жажда. Щастлив да бъде този час, в който ти, в който аз, в който някой се ражда. Нали с децата ни света се помолява всеки път за този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Айде! На здраве! Здраве, Левче, живо и здраво! Ох, нашето вино още луде не е станало. Ама до 10 дена ще дойде. Вашето как е? Стоп! Край!